новини. Подземни тунели, за които дълго време се е говорило в местните легенди, бяха открити под Куско, Перу, бившата столица на империята на инките. Археолозите Хорхе Калеро Флорес и Милдред Фернандес Паломино обявиха находката си на скорошна пресконференция, разкривайки проход, който свързва два значими обекта, изградени от цивилизацията на инките – Храма на Слънцето и крепостта Саксайоаман. Това забележително откритие предоставя нови сведения за инженерните умения и културните практики на инките. Смята се, че тунелите датират от края на 15 или началото на 16 век и са открити по време на рутинно проучване, целящо да оцени състоянието на старите сгради в централната част на Куско. Работници случайно се натъкнали на скрит каменен вход, водещ към мрежа от коридори, които се простират под града. Прецизността на каменният градеж в тези тунели наподобява известните мегалитни стени, които се срещат из целия регион и са проектирани така, че да устояват на честите земетресения в Андите. Археолозите са открили и сложни дренажни системи, което показва, че инките са били майстори в управлението на обилните дъждове и предотвратяването на наводнения.